Това го развива и това ти е последния болт от студената част. След това почваме с 100 път. И развиеш, не сме ги махнали на този път всичките. Развиеш ли го и този болт, ще ти покажа как да отделиш студената част. От този път. Я пробвай на ръка или пак заяжда. Още малко да еща. Давай, силно. Супер. Идеално. Вади го. Хвани сега. Вземи чукчето. Хвани турбината е така здраво. Така. И чука е тук в алуминиевото. Не, насам ще чукаш. Е така ще го чукаш. Да се отдели студената част. Така. Готово? И това тук. Това беше. Сега. Не. Това след малко ще го отворим двамата, защото вътре е геометрията. Да не я пръснем. Браво, майстор.